Изказва прокуратурата съжаление за близките на починалите и пострадалите днес от поредния тежък пътен инцидент. И благодаря на Института по пътна безопасност за поканата да участвам в това събитие. И това не са така празни думи, ще ви кажа защо. За мен това е много важно. Моето разбиране е като човек, който работи в тази сфера, която е свързана с пътната безопасност, макар и в наказателно правен аспект само, и като човек, който 2 години е бил следовател по дела за пътно-транспортни произшествия, е, че никоя институция не е силна, не може да е силна сама. По друг начин казано, повечето проблеми, които са пред българските граждани и българското общество, включително да го наречем така пътната безопасност, зависи от работата на много институции. Всяка една от тези институции има своите правомощия, включително конституционно регламентирани, и крайният резултат, който преди малко се очерта и който българските граждани очакват, а то е чувствително подобряване на пътния травматизъм и въобще на тази, многократно съм казал, война, която се води по българските пътища, защото, отварям скоби, всяка година загиват десетки и стотици български граждани, колкото в един локален конфликт. За да се постигне този резултат, той не може да бъде постигнат само от една институция. Да, това не може да се реши, никой не е решил кардинално този проблем, но българската държава и българските институции са в дълг на българските граждани и българското общество, не само за престъпленията по транспорта, а изобщо за престъпността, защото в тази ситуация, която виждаме, тежка икономическа, която се очертава във всякакви аспекти и политическа, българските граждани не заслужават това, което им се случва в сегмента престъпност, пък и в касаещ пътните транспортни произшествия и пътния травматизъм, защото това може до някаква степен да бъде избегнато и да бъдат подобрени резултатите в тази насока. И тези лоши резултати, това, че сме водещи в Европа, в поредната негативна класация, се дължи в голяма степен на липсата на взаимодействие между институциите и за това, че този проблем, който очерта господин Милчев, за разлика, примерно, от, да кажем, корупцията, организираната престъпност, където има, да кажем, организирана съпротива, защото са засегнати сериозни интереси, проблемите тук голяма част се дължат на хубавата българска дума безхаберие. Просто никой не го интересува тази тема, тя не представлява интерес, тази тема представлява интерес в момента, в който възникне, за съжаление, някое тежко происшествие, когато загинат, не дай си Боже, деца или повече хора пострадат. Представлява интерес в контекста на това, че добрата новина е лоша новина и в контекста на това, че повечето институции трескаво се опитват да минимализират щетите и имиджовите щети и да прехвърлят отговорността една на друга. Това е за мен истината, която съм видял през тези години, до следващ негативен инцидент. Не дай си Боже. Затова моето разбиране и разбирането на прокуратурата е естествено, че всяка институция трябва да си върши работата в рамките на законовите си правомощия и прокуратурата ще се старае да го прави това нещо и се старае. Изключително важно е взаимодействието между институциите на изпълнителната, съдебната, а и законодателната власти, защото няма как да се постигне сериозен ефект, а още повече постоянен сериозен стабилен ефект в тази насока, ако няма координация и взаимодействие между различните власти и различните институции. Сега, аз съзнавам, че голяма част от тези проблеми и на българските граждани е ясно, че не могат да бъдат решени от една институция. Има законодателни пропуски, доста сериозни. Те също не представляват интерес през годините. А има добри практики в Европа, които могат да бъдат възприети много лесно. Решаването на тези проблеми зависи от различни държавни институции, като Министерство на вътрешните работи, говорим за административно-наказателната дейност, както казахте, Агенция пътна инфраструктура, съответните министерства, Народното събрание и кой още не. Така че за нас изключително важно е да има
диалог между институциите и те да си взаимодействат в името на българските граждани. И за това многократно съм казвал, единствения така противник на прокуратурата е престъпността и това, което ние се стараем да защитаваме, са интересите на българските граждани. Този проблем, изключително сериозен за българските граждани, да го значим като сериозни проблеми с пътната безопасност, в голямата си част, според мен, при едно добро взаимодействие между институциите, при координация между тях, при разбиране на проблема, при привличане на различни неправителствени организации и експерти, в голямата си част може да бъде, как да кажа, овладян в някакви, не мога да ги нареча приемливи граници, защото дори една смърт на пътя не е приемлива, но поне в средните европейски така показатели и стандарти.